Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как може да направите групови съобщения в Messenger и как може да го управлявате. Влезте в Messenger и отворете чата със своя приятел или приятелка, след което тук отгоре дясно има бутонче и до камерката. Слизате малко по-надолу, тук има Create Group World и името на вашия приятел, след което тук избирате членовете на групата. Цъкате върху него или нея и ще има тикче върху него или нея и тук ще се показват членовете. Ако не откривате някой член, който искате да добавите, тук върху бутончето Search ще има и другите членове. Например, ако им пишете името, ще ви излезе тук и ще ги добавите. След като добавите членовете, цъкате върху бутончето ОК и вече вашата група е създадена. Може да помахнете и вече си пишете група видно. За да добавите и премахнете членове от групата, трябва да сте администратор. Трябва вие да сте създали групата, за да ви зададат като администратор. За да премахнете член от групата, штракате върху него. Тук има Remove From Group. Цъкате там. Членът се премахва. За да зададете членът като админ, тук има Make Admin. Цъкате там и потвърждавате. След което този член вече е администратор. Вече членът, който е администратор, то вече има да може да ги премахне групата. Така нататък. Да промените имената на членовете. Тук някъде трябва да има nicknames. Цъкате там. Например, избирате Ничи Радо и тук например пишете това е моето наименование накратко и нищо друго накратко. Така задавате името на вашия приятел или приятелка. Цъкате тук, смените снимката на групата. Тук може да направите нова снимка и да изберете нова снимка. Ако цъкате върху името, тук може да си го промените. Например, аз ще го направя на групата, името на групата на плюс 1 лайк. Цъкнете палец нагоре, моля, и се абонирайте за моя канал, за да ме подкрепяте. Другото, което мога да покажа, промяната на емотикончето на групата. Например, можете да го направите с сърца, други неща, мускулчето име. Аз ще го направя огън. Тъй, малко групата да гори. И другото, което мога да ви кажа, да промените color, т.е. цвета на групата. Например, така. Когато, например, вие пишете нещо, цвета е друго. Другото, което мога да ви покажа е как да може да заглушите съобщението. В смисъл, без да напускате групата, вие няма да получите известия. Цъкате върху ето това бутонче тук към банката и тук избирате времето, което искате да игнорирате групата. Тук има For this не мога да правилно, for 15 минути. Тук за 15 минути го игнорирате, за 1 час, 8 часа, 24 часа и за винаги. Аз ви препоръчвам да цъкате винаги, след което, когато искате, може да го премахнете игнора, когато не искате, няма да получите известия. Как излизате от група, цъкате върху трите точки, след като цъкате върху бутончето и
камерката, слезете, цъкате върху това бутонче тук горе, точки, трябва да го влизаме група. Ако искате да направите групов разговор през Messenger, цъкате върху бутончето, шалка или камерата, вашият разговор ще тече. Благодаря, че гледахте това видео. Моля, абонирайте се за моя канал, за да не спите най-новите ми видеоклипове с разни трикове и хакове с вашето Android устройство, телефон, таблет и дайте палец нагоре, ако ви е работил, и ако имате нужда от помощ, можете да ми ги пишете в коментарите или в Facebook. За още такива видеоклипове дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, можете да ми ги пишете в коментарите или в Facebook. За да не изпуснете най-новите ми видеоклипове с разни трикове, може да се абонирате за моя канал и да включите известията.